Здравейте, бабите! Едни от най-приятните хора, които някога могат да с които можете да се сблъскате. Но най-забавното при бабите е, че те ви позволяват да правите абсолютно всичко, дори тези неща, които на самите, на нейните родители, които са ваши родители, не са и виждали, не са и могли, не са и чували, че могат да го правят. Но децата в нещо време го правят. А другата крайност, когато отидеш на почивка при баба си за уикенда или за нещо такова, просто тя ви побърква. Тя ви тъпче. Вие винаги се връщате с 20 кг по-дебели и 40 лева по-богати. Това е. А когато вече сте на 30 години и все още нямате деца и баба ви още е жива и отидете на гости, тя ви побърква с този въпрос. Опа, бебе, кога ще си имаш дечица, бе? Кога ще си имаш дечица, бе, бабо? Много искам да си имам внучета, бе. Моля ти се, бе. Моля те, бе. О, бабо, бе, моля те, бе, стига вече, бе, стига, де. Моля ти се, де. Стига си ме тормозила, бе. Моля те, бе. Да. А когато гледате някой филм с баба си и има любовна сцена и под любовна сцена, разбирате, двама мъж и жена се целуват. Тя трябва винаги да закрие телевизора, защото мъж и жена се целуват. Ужас! Логика! Те се целуват. Направо ужасно любовна сцена. Направо човек да ти падне от небето. Толкова е удивително. Толкова. Логика. А ви говори за деца. А когато баба ви е знам, че ще прозвучи странно. А когато баба ви е когато се прави, че разбира технологиите и когато не може точно как да ви кажа, просто не може и си измисля нейни думи например за Facebook, за Twitter, за Instagram. Тя си ги и за WhatsApp, и за Viber, и за всичко това. Тя просто сама си избира имена за тези неща. Например, моята баба на Facebook вика фейсфак. Шегувам се. Знаете, че шегувам. Това си го измислих малко. Да, така. Добре. Също така искам да кажа, че... какво да ви кажа? А когато баба ви без да иска си направи Фейсбук и не знае как да си сложи профилна снимка, толкова ли е трудно? Но също така винаги, когато отидете без да извънете на баба ви, че отивате на гости само да я видите за малко, никога не знаете на какво ще попаднете. Може баба ви да е по-луда, отколкото си мислите. Бабо, какво слушаш? Ти пък какво правиш тук, бе? Ти защо не се обадиш, че идваш, бе? Аз тук си слушам музичка, нещо като Тупак, Енимен, Некос, там, Криско, нещо. Слушам си малко. Съжалявам, не знаех. Просто не знаех, че ще идваш, иначе как да ти направя с това сладки. Ага. Ти 20 лева се ходиш да се почерпиш. Да, всички, не знам дали сте виждали това при баба си, но посъветвам ви да отидете на гости при баба си без да й кажете и ще го видите.
Ами да, господа, това смятам всичко да бъде от мен. Пишете долу в коментарите какви неща са ви се случвали, кога сте били на гости при баба си и така. Довиждаме за сега и до скоро!